Това е успешният край на един проект за екомобилност на територията на община Асеновград и изграждане на велоалеи на територията на община Садово. Стойността на проекта е близо 8 милиона и 300 хиляди лева. Целта на проекта на територията на община Асеновград да има градски автобуси, които да са удобни, съвременни, климатизирани и да спазват разписанието. Доставени са 7 автобуса на стойност 5 милиона и 800 хиляди лева с ДДС. Като 5 от тях са 53 местни, 2 от тях са 73 местни. Те са с ниска платформа. Целта е максимално удобни за градския транспорт на възрастни хора, родители с колички, хора в неравностойно положение, да има удобности за нито и качването. Автобусите са модерни, климатизирани, с отоплителна и охладителна инсталация. Целта е, пак казвам, максимално удобство на нашите съграждани. Хайрия да за късмет!